господа, добре дошли на официалната церемония по награждаване на отличилите се колеги в Олимпиадата Грамотните субекти, организирана под патронажа на декана на юридически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, професор доктор Сашо Пенов. За тези от вас, които не са запознати с формата на състезанието, което случихме вчера, искаме да направим няколко бележки. На първо място, това е индивидуално състезание с участници от първи до пети курс, всички студенти в юридическия факултет на Софийския университет. Като състезанието е разделено в три основни модула. Първи модул е тест по езикова култура, в който са включени различни задачи от изучавания материал в лекциите по избираемата дисциплина език и право. Във втори курс бяха представени проведени публични дебати върху актуални езикови и политически проблеми. Провериха се риторическите умения на студентите, защитата и аргументацията на определени тези, убедителността в тази защита, както и правоговора на нашите колеги. И трети финален модул на състезанието Грамотните субекти бе посветен тъкмо на медиацията като способ за алтернативно разрешаване на спорове. Тук е ред да благодарим на нашите партньори, без които нямаше да бъде възможно осъществяването на тази олимпиада. Издателство Сиви, Escape Way и господин Пенчо Радковски, Национален алианс за работа с доброволци, Fly the Earth и Петър Сялов, Апарт хотел Лъки Банско, Санкт-Петербург хотел град Пловдив, хотел Одеон град Пловдив, Българската идол-алумни организация, школна база Адгор и, разбира се, професор Сашо Пенов, който е чийто патронаж се проведе нашата олимпиада. Така, дали се чувам или е нужно да го държа този микрофон? Здравейте отново от мен. Сега ще преминем към вълнуващия момент, свързан с награждаването на нашите колеги, отличили се в състезанието. Разделили сме наградите съобразно всеки от трите модула, за които ви разказах по-рано. На първо място ще наградим тримата, представили се най-добре в модула, свързан с теста по езикова култура, като трета награда за най-добро представяне в първа част в Олимпиада Грамотните субекти присъждаме на Мелания Славкова. Тя ще получи и стаж в президентството на Република България. Втора награда за най-добро представяне в първи компонент на Олимпиадата присъждаме на колегата Деян Драганов. Той ще получи и благодарение на Българската идол-алумни асоциация курс по юридически английски. Дали е тук колегата или отсъства, може да вземе по-късно наградата си. И така, първа награда за най-добро представяне в първа част, първи модул на Олимпиадата Правните субекти присъждаме на Веселина Пивочукова. Тя получи информация от школна база Адгор.
Преминаваме към награждаването на отличилите се колеги във втори модул на Олимпиадата грамотните субекти. Трета награда за най-добро представяне в този втори модул присъждаме на Мартин Трендафилов. Колегите получават стаж също в президентството на Република България. Отсъства. Втора награда за най-добро представяне във втори модул присъждаме на Александър Петков. Нощувка за двама в хотел Санкт-Петербург, град Пловдив. И така, първа награда за най-добро представяне във втори модул на Олимпиадата грамотните субекти получава Анелия Анастасова. Тя получава и ваучер от Фонда Базар Горд. И последният компонент на нашата олимпиада, посветен на медиацията и алтернативното разрешаване на спорове. Трета награда за най-добро представяне в тази трета част на олимпиадата получава Анита Стоянова. Тя получава инструктор от хотел Одел, град Пловдив. Поздравление още веднъж за Анита. Така, втора награда за най-добро представяне в третия компонент на нашата олимпиада присъждаме на Цочо Бушнаков. И така, поредният колега в поредицата вдъхновени, мотивирани млади колеги, студенти в юридически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, които вчера се представиха блестящо в трета част на нашата олимпиада грамотните субекти, е именно Ива Атанасова. Тя получава почивка за двама в Лъкибанско апарт хотел и стаж в президентството. С това обаче наградите не свършват до тук. Продължаваме с награди за цялостно представяне във всеки един от трите модула на Олимпиада грамотните субекти. И така, трета награда за най-добро цялостно представяне в рамките на пълния формат на състезанието се присъжда на Веселина Пенева. Тя получава ваучер от Фонда Базар Горд. Втора награда за най-добро цялостно представяне присъждаме на Катрин Мартинова. Тя получава стаж в президентството на Република България. Пореден вълнуващ момент. Първа награда за най-добро цялостно представяне в Олимпиадата грамотните субекти. Нейното първо издание, което надяваме се поставя поредицата на много подобни форуми, посветени на български език и правоговора на бъдещите български юристи. Та първа награда за най-добро цялостно представяне в този първи по рода си формат в нашия факултет получава именно Мариела Петкова.
наистина, защото преди 20 години аз завърших този факултет и с радост поделявам едно вдъхновение на колежката. В случай, че не обичате екстремните спортове, може да позволите следващия колеж. И една допълнителна награда, тъй като на колегиумите оценяващи екзаменатори вчера беше много трудно да изберат единствено и само определен брой участници. И тъй като отличилите се колеги бяха много, даваме една допълнителна втора награда за най-добро представяне в третия модул на Олимпиадата, посветен на медиацията. И тази награда присъждаме на Велияна Събчева. Както съобщихме, както е известно, тази първи форум, посветен на правната култура и грамотността на бъдещите български юристи, е под патронажа на декана на юридически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, професор доктор Сашо Пенов. Така че, от името на целия екип зад състезанието, бих желал да поканя тук на подиума професор доктор Сашо Пенов. Благодаря. Искам само да кажа няколко думи. Всъщност, идеята за това състезание беше на самите студенти. Аз само помогнах с каквото мога, защото аз се радвам, че ние бяхме първия факултет, който въведе дисциплината език и право като изборна на първо време дисциплина, но не може да си представите първата година, когато тя се изучаваше, как студенти от пети курс се връщаха във втори курс, за да могат да слушат лекциите и да присъстват на упражненията по тази дисциплина. Може би попаднахме и на много добри преподаватели от факултета по славянска филология, катедрата по българска филология, но аз смятам това за един много успешно реализиран проект и даже ще пледирам дисциплината да стане задължителна по следващите години. Може би някои, които не са учили в този факултет, не знаят, но в юридическия факултет един от първите преподаватели по френски език е бил Стоян Михайловски, автор на обича на всички нашите им Върви народе възродение. Тук е написал своя хабилитационен труд и Елеко Константинов. Имам цяла справка от известни и утвърдени български автори, които са завършили също право. Тоест, юридически факултет, освен правна грамотност, освен юридическа правоспособност, е давал и известни творци в българската литература. За да се мотивирам да предложа тази дисциплина на колегите, няма да ви кажа, че ми беше станало мъжно да слушам, че нашите студенти не знаели да пишат правилно, че пишели министър-председател с Ц и поредица от такива грешки, които се срещат в писмените тестове. Но оказа се, че това не е вярно. Идвайки в факултета, всички студенти имат желанието да усъвършенстват своя правоговор, своя правопис. И не само в малкия технически аспект, а наистина да изградат своето разбиране за български език, защото ние правораздаваме на български език. И вечно ще правораздаваме на български език. Както вече напоследък смятам, че обществените науки някакси се казва не били приложни. Не е вярно. Всяка една обществена наука е приложна, защото от правото зависят съдбите на хората. От журналистиката зависи демокрацията. От философията, социологията зависи обществения живот. Така че навсякъде трябва да имаме грамотни хора и се надявам тази инициатива да не е еднократна и винаги ще подпомагам с каквото мога нейното утвърждаване на бъдеще. Ако искате, разширете за другите факултети. Благодаря ви. Всички са много развълнувани и дори забравихме да си обявим победителя. Това е Владислав Дацов.
приключи и полет Firefinder Flycat. Тъй като много са победителите днес, нека поясним, че той получава специалната награда на декана на юридически факултет. Поздравления, Владислав! На Владислав специално ще връчим един знак, който всъщност представлява обновената 272 аудитория, която успяхме да обновим именно с помощта на бивши възпитаници на Софийския университет, най-вече юристи, които дариха средства, за да може да се реализира тази инициатива. Защото в крайна краща този университет нямаше да го има, ако не се отпред двамата братя със своето дарение. Харвард нямаше да е Харвард, ако фамилията Харвард не беше завещала половината от имуществото си за развитието на образованието. Също така го награждаваме с почетния пакет на факултета. Искам само да обявя изкажа на колегата в президентството на Република България и искаме да направим едно обръщение към професор Пенов на благодарствената му грамота за това, че само да отбележа, че всички наши победители ще получат сертифицирано обучение благодарение на Национален алианс за работа с доброволци и също така възможност за логически игри в Escape Way. Благодарение на господин Петър Чуратковски, който не знам дали е в залата, но който моля да се изправи, за да го поздравим. Няма го. Добре, нека все пак го поздравим. Благодаря. И сега е ред да пристъпим към награждаването на ежегодните журналистически награди, така че ще дам думата на доцент Надежда Сталянова. Бихме искали да благодарим за осъществяването на грамотните субекти, които имат пряка връзка в крайна сметка и до журналистическите награди на нашето жури, което за съжаление беше възпрепятствано по голямата му част да дойде тук, но професор Даниел Вълчев, Десислава Кемалова, асистент Десилър Александров, разбира се доцент Миланов, доцент Надежда Сталянова, доктор Венцислав Панчев и простете, ако ще спускам някой, наистина съм много развълнувана. Също така, особени благодарности искаме да изкажем на Диди от Паричен салон. Много е важно всички да работим в екип, както студенти, така преподаватели и администрацията на университета и на Кирил Атанасов, който постоянно ходи, за да ни угажда с техническите въпроси. Благодарение на него. Техническото звъна е много важно. Благодаря ви и благодарим за това, което случихме и случваме заедно. Словото е дълг на всеки го от нас. Много благодарим на всички.